И коста хора, сега ще направим още един Skywars, втори епизод. Така, втори епизод. Картата е Олимпус. Аз в миналия епизод обясних всички тези неща за какво са. Сега да вотваме за God Jump, Obchest и така. Една секунда само. Готово. Сега след 10 секунди почваме. Май ще съм качил 3 клипа. Ще направя и втора част. И трета част на Skywars. Така, само да се разкарам таблета от тук. Да го сложа и там. И да мръдна мишката да не ви звучи толкова много. Така, брадвата. Имам ендърперли, ама втори чест вай. Втори чест май нямам. Май. Тъй стана, нямам втори чест. Този имаше перла. Този имаше перла и не искаше да се я използва. И не искаш да дойде при мен. Защо отидах тука? Този мап нямаше никакво... този мап. Този мап има значение. Този мап е як. Така, дайте набързо да направим блокчета. Ай. Опа, лянка. Тук виждаме човек, който на 100% ще има ендър перла. И няма как да го убием. Ето. Има... Само чакайте една минутка. Така. Опа. Този мост, ако се опитаме да го... Хора, според вас, дали ще мога да се кача? Дали ще мога да го убия? Оня е там. Да, много голямо убиване направих аз. Те почнаха да се бият. Мога да отидем и да изненадаме и този. Или напротив. Той ще изненада мене! Хора! Победих! В последния момент! В последния момент победих! Какъв е този късмет, не знам. В последния момент победих. Тако и двамата падаме и точно в последния момент победих. Че съм късметлия. Добре, сега е Париж. Така, джъмпът. Год, моля. Честовете, моля. Искам да имам перли. Направо се фърляме и там, на пирамидата. На Париж. Да, айфовата кола. Направо съм я там. Иде да падаме. Какъв ще е джумпа? Не, честовете знам, че са опнати. Джумпа искам да вря какъв ще е. Год джумп. Yes. Няма да скачам сега, дай да си обера нещата. Така. Брадва такъв е? Шарп четворка. Така, за сега имаме много хубави работи. Насокаме тук гащи и чорапки. Да, само чорапки ни трябват. Така. Тук няма да има нищо. Що се щупих в къщата? И аз пък. Щупих си пътя.
О, тос как го убих? Той човека сигурно си вика, тос няма храна, няма нищо. Ма тос наистина нямам храна. О, имам. Нещо дъма. Меч. Не е меч, дъма, ама... Чорапки. О, чорапки. Нищо няма. Вай, тук става много опасно. Поне според мен. Имаме 2 перели. Охо, ние колко човека останахме. Аз викам да отида ей там. Да разгледам. Дали има хора. И дали са ми оставили нещо. Това се е построил. Тук долу има ли? Охо, те си имат честове долу. Дет не могат да се отворят. Сега искам да го щупя този чест. Много ми е интересно. Искам да видя какво ще има в него. Охо! Ябълки. На мен ми трябват ябълки. Има вода и лава. Добре. Хубаво е, що има вода и лава. Да, това го щупихме някъде откъде да се скочи. Скокни. Аха. Добре. Айде. Их. И не стига се едно блокче. Хубаво. Сега там няма да скачам, да се прецакам. Право отивам. Ей, там. Оцелих. Опа. Ух! Хора, трябва да купим това. Ау, убина. Вай. Нищо, правим една последна игра и спираме клипа. Оф, гадост. Нищо, една игра спечелихме, втора игра не спечелихме, сега тая каква ще е. Колко часа? 5:55. Добре, тук си играя си ни пори. Често е те. Джампа ми е много важен. Не е нормал. Оп, yes. Дано да е оп, защото малко хора гласуваха за бесик. Ма, то ще е оп. То има само нормал джамп гласове. О, моля. Няма да е бесик. Стига ма плаши. То спише бесик. Ама няма да е бесик. Тъй. Това са тук. Тези кофички тук. Охо, ендърпелите тук. Това тук. И меч няма ми трябва. Втори меч няма да ми трябва. Так. Така, охо, дъма. Так. Друго нещо да ми потрябва тук. Ябълки. Вода. Яйца. Що не? Джампа е нормал. Лава си имам. Сега ако ни оцеля там... Ама не, аз съм... Да съм предпазлив. Имам 2 ябълки. Не ми се губят. Така. Перфектно. Опа, не е перфектно, хора. Не е перфектно. Опа. И то с какво прави там? Вай, ще да ме види. Опа. Трябва да губим. Умри. Трябва да умре. Трябва да умре, хора. Хора, трябва да умре. Умря. Опа. Не. Паде. Yes. И то спадна. Майко.
Как се притесних. Уф. Да не казвам още защото само е тос. Ето е само е тос. Май ще спечеля, май няма да спечеля. Сега ще направя малко екстремно нещо. Ще спусна вода, ще отида да говоря, но то не е екстремно. О, майко. Сега как ме е страх да отида при Тоса и там. Направо не искате да знаете. О, той прилага тактика. Строи догоре. Сякаш няма да строя с него догоре. Ако имах... Охо, колко много неща имам. Майко, аз мога да цепна с... What? Оле. Ау! Ето го горе, хора! Избутах го! Ей! И спечелих! Това ще е от клипа, хора, и до скоро!